Ето ви още малко информация, защо всеки трябва да притежава ето този стик за лице с тамян, който се нанася на лицето. Аз вече имам грим, няма да го направя сега. И каква е разликата между обикновеното масло от тамян? Да, това е краля на маслата, може да си го използвате, но това е концентрирано масло. А разликата с това масло е, че има масло от дърво найо, което е известно с силно антибактериалните си противогъбични свойства. Когато имаме възпаление, да, това е процес, ние лекуваме отвътре, но лекуваме и отвън. Представете си, че имате екзема, че имате псориазис, ние имаме вече бактерии върху кожата. И този стик просто убива тези бактерии, може да замести работата на 7 различни антибиотика. За цена нямаме още официална цена, не е влязъл продукта официално в Европа, затова всичко, което виждате по интернет са спекулации за Европа, но най-сигурното нещо е да се запишете в списъка на чакащите, за да ви държа информиране, защото със сигурност ще се свърши много бързо.